часть хора и така показвам. За какво става въпроса? Значи, ми изписаха на вечер, на сутрин, ми го написаха по-арабски. Аз пак го разбирам. Какво? Това е да си измиваш лицето само вечер. Сутринта не трябва. Казва, че изобщо не трябва никаква, как се нарича, омивайка, по-нашински ще го кажа. Това е първо. Второ, ми направяха, не знам, ми накалапуцаха насам нещо. Това нещо само на вечер. Това нещо само на сутрин. С това нещо и вечер и сутрин. И това е. Виждате цените какви са. Майко мила, 50, 39, 39. Чакай, ами още какво беше? Ето и беше 40 или колко беше, не помня. И така. И така. И аз сега си мисля. От вижте. Тук и той нещо. Той нали не акне. Той се наядах пак на нещо. Ме сладкиши никакви нищо не ям. И ям само нещо пържено, нещо такова. Ми пак, по принцип на видеята изглежда много гадно, много страшно. И аз сега си мисля как да го изкарам. Да не, ще го изкарам, ще бъде всичко окей. Само, мисля, след 2 седмици ще почна. Аз всеки път казвам, 1-2 седмици. Няма да казвам за 1-2 седмици, защото имам малко лошо възпоминание за 1-2 седмици. Ну и какво? Държим се. По линка в описанието на профила, опънати тавани. Айде!